Наде дом, пета вон, за красота, това е наде дом. И тази надето с сините очи е еталон за всички-всички нас. Надето е еталон за красота, това е надето. И тази надето с сините очи е еталон за всички-всички нас. Надето е еталон за красота, това е надето. И тази надето с сините очи е еталон за всички-всички нас. И тази надето с сините очи е еталон за първа красота. И тази надето е еталон за красота, това е надето. И тази надето с тънките крака е еталон за първа красота. Надето е еталон за красота, това е надето. И тази надето е първа красота, и тя е еталон за първа красота. И тази надето е първа красота, И тя е най-хубав еталон. Импровизирана песен, на момента се записи, на момента се пее. На момента става и други действия. Какво трябва? Да се пива след на 5 минути.